Залога на този турнир е изключително сериозен. Затова ще наблюдаваме много качествен футбол и много оспорвани битки. Забележете, победителите тук на детската шампионска лига Лукойл за деца родени 2000-та година заминават за Анталия. Там ще се проведе суперфинала на супер шампионите с победители в други подобни турнири, които организират Кадил Адемов и Евгений Маринов. Тоест там ще бъде една истинска звездна битка на най-силните отбори в тази възрастова група. Само победителя от Албена пътува за Анталия, а финалният турнир, турнира Шампион на шампионите, ще се проведе от 23 до 27 октомври. Там ще бъдат разпределени призовите места между наистина най-добрите отбори. Организатор на турнира в Албена, детска футболна лига Русия с партньор Лукойл Русия. Аплодисменти за организаторите, които вложиха доста старание, за да се получи всичко това. Още веднъж ще спомена името на Евима Футбол Консултинг с Кадил Адемов и Евгений Маринов, които са пък организатори на местно ниво и отговарят за нормалното и добро протичане на надпреварата. Участниците, разделени в две групи. В група А, отбора на Пирин Благоевград с треньор Васил Петров. Момчета, успехи ви желая, тренери на теб. Другият отбор в група А, Изида Добрич, Светло Кръстев, треньор на формацията. Успехи пожелаваме на Изида. Отбора на Фарул Констанца, Григорий Тудор води представителната формация на румънския тим. И Академията на Георгия Хаджи участва тази година. Доро Карари е наставник на тази футболна формация от Румъния. Пожелаваме успех в участието тази година. В група Б са отборите на Авангард, Житомир с Виктория Шумански, наставник на формацията. Един изключително добър отбор. В състава на Мутиши Русия Николай Маренников, наставник на тима. Също един изключително добър тим. В тази група Б Спартак Варна с Димитър Коев, наставник на формацията. Витко, честито, добър старт и добро представяне ви желая на теб и на момчетата. И в същата група Б Берое Стара Загора с Сигър Димитров, наставник. Старозагорци са доказали, че са класа и представят една от най-добрите български футболни школи, бих казал. Така, няма да губим повече време. Знаете регламента на турнира, знаете програмата на турнира. Аз с огромно удоволствие ще дам възможност на нашите любезни домакини и организатори от българска страна, Кадил Адемов и Евгений Маринов, официално да открият турнира. Те ще приветстват всеки един от участващите отбори, с който ще сложим и официалното начало на детската шампионска лига Лукойл тази година. Господин Маринов, господин Адемов, заповядайте. Още веднъж искам да пожелая успешно представяне на всички отбори. Знам, че битката ще бъде много оспорвана. Отборите са силни, залога е голям. Финал на Шампионската детска лига в Анталия, Турция. Затова се надявам, че ще наблюдаваме добри футболни битки. Аплодисменти за Евгений Маринов и за Кадил Адемов. Знам, че няма да им е лесно тези дни, но съм сигурен, че ще се справят. Това категорично мога да го кажа. Успех на момчетата. Благодаря на родителите за вниманието и за страхотната подкрепа. Страхотна публика сте, приятели. Благодаря ви. Наблюдавайте истински футболни спектакли тук в Албена. Момчета, благодаря ви на вас с трети. Моля отборите да имат готовност по програма от тук.